преминаване по пътя до Екстрема. А това е Екстрема, което трябваше да бъде. Какво правим сега? Пате на Палди! Какво правим сега? Няма вече. Какво има вътре в жапката да се намокри? Пътните книги, извади ги горе. И компаса! Пътните книги и компаса! Качвай ги горе! И химикал един червен има, той ми е много ценен, че трябва да го връщам. Специален.